всеки от нас си прави равносметка. Равносметка на това, което е било, и в същото време главата си вече има новите идеи, новите цели, новите препратки. Нашия календар, който направихме с колегите от Регионален исторически музей, има точно такава задача. Да представим 20 век на Разград и в същото време да направим мост към това, което трябва да отразим през 2025 година. Ако разлистите календара, ще видите, че той започва с символите на Разград. И това е нормално. Новото време започва с освобождението на Разград. Но освен значимите символи, ние потърсихме и сложихме в нашия календар и хората. Защото винаги трябва да се усеща духа и дъха на времето. И ако се прелистят страниците, ще видим, че има търговия, ще видите, че има значими архитектурни постижения, има спорт, има музика. Ще намерим основателя на музейното дело в Разград и първите археологически разкопки. Винаги за всяка тема, това, което сме могли и сме искали да внушим, е да покажем Разград и неговите хора. Защото това е паметта. Паметта е свързана с всеки човек, с всеки спомен, всеки допринесъл за развитието на Разград. И спорта е тук, и музиката е тук, защото не би бил Разград без Анания Вашов, не би бил Разград без Димитър Ненов. Запазено место. Тук са разградските училища, защото децата са нашето бъдеще. Календара ни е една проекция към всичко минало, да покажем нашите движими културни ценности, да покажем Разград, неговото минало и неговите хора и това, което ни предстои през настоящата 2025 година, като отбелязване на значими годишнини. Мисля, че календара ще се хареса, защото той е един сантимент към разградчани, към техния живот, към тяхното минало, към бъдещите поколения, но през призмата на техните прадеди, бащи и близки. Надявам се да се хареса наистина и да всеки да намери нещо в него. Детските градини, магазините за детски играчки, спортните постижения, колоездачите. Всяка страница говори.